Здравейте! Вие сте в шоуто на Ади и аз съм Ади, както се подразбирам. Днес имам една много интересна тема, която ще разискваме и ще ви дам много полезни съвети и насоки, защото това е много важна тема наистина. Наистина много ще ви трябва, защото скоро и наближава 21 декември 2012, затова темата е как да оцелеем след нашествие от извънземни. Какво да правим, какви стъпки да предприемем и да бъдем ли добронамерени или да се защитаваме до смърт. Ето и съвет номер 1. Съвет номер 1. Не се паникьосвайте. Това е най-лошото, което може да направите. Съвет номер 2. Скрийте се някъде, по-добре някъде, където не ви виждат, за да можете на спокойствие да гледате какви безчестия правят и да се покажете в точния момент. Предложете мир. Съвет номер 3. Това е най-изпитаният и добър вариант. Вариант номер 1. Ще ви посрещна с отворени обятия. Или пък вариант номер 2, който не е вариант. Няма да свършите добре. Съвет номер 4. Не ги нападайте. Това е много лоша тактика и единственият вариант няма да е добър. Съвет номер 5. Не правете нищо. Останете си спокойни, лежете си на легалцето, на одялцето и нищо няма да ви стане. И така, това е за днес от мен, Ади, и от шоуто на Ади. Надявам се да съм ви помогнала със съветите за извънземни, да се предпазите, затова спокойно, така или иначе ще умрем. We'll cease to resist.